Силви, днес отново имаме повод да се срещнем и това е записът на поредните нови небесни послания. Мисля, че е шесто поред издание. Така ли е? Така ли стана? Шесто поред с много хубаво заглавие. Да, което много ме изненада, признавам си. Божествената революция. Да, това е тема, която буквално тая сутрин ми я дадоха. Ме също ме изненада, но и не толкова, защото последните дни наблюдавам точно този процес, за който сега ще говорим и за който малко ще споделя. Но така формулирано звучи интересно, наистина. Божествена, хем революция. Има, както Георги е говорил, има различни пътища на еволюцията. Има еволюция, има което е нагоре, плавното движение нагоре. Има инволюция, което е надолу, за което много от душите на Земята този път вече са го поели. Какво значи инволюцията? Че слизат към по-нисши форми, нали, на съществуване с тежките грехове, които сега наблюдаваме у много хора. Има синволюция, има и революция. Когато светлата сила реши да направи вече, как да кажа, да донесе една голяма промяна, която да касае голяма група хора, каквато очаква планетата, това вече е революция. И то не в едно съзнание, а това е революция в цялостното развитие на човечеството. Тази година, която вече изтича, аз в началото и когато си правихме новогодишните поздрави, но те не бяха просто поздрави, а това беше една програма, която закодира много неща, които се случиха тази година. Казах, че това е годината на истината, която мина. И виждате какви разкрития, какви събития, какви неща, които преди една година никой от нас не си е представил, че е възможно да се случват, че е възможно хората да реагират по този начин, който сега ги виждаме да реагират, защото всъщност истината работи и вече се изявява истинската същност на нещата. И за човек, който е малко по-буден, вече вижда, нали, какво се крие за всяко едно действие на хората, които се изявяват като управляващи и така нататък. Докато годината, която започва, е година на справедливостта. Справедливостта поставя всичко на точното място. Просто наистина всеки каквото си изработи през тези 4, 5, 6, 10 години, нали, ще започне да си го получава. За светлите хора това ще бъдат наистина много светли и добри неща и позволение за дългоочаквани проекти, дългоочаквани мечти, които ще започнат да се случват. И това е пътя на новото човечество. Но за хората, за които толкова дълго време им беше даден шанс и възможност да преодолеят това, което носят в себе си от преражданията назад и все пак да се опитат по някакъв начин да приложат, макар и малко добро, но не го направиха, справедливостта ще започне вече да раздава шамарите. И до година ще го видим, нали, това нещо. Общо взето си вървим в времената на глобалната промяна на цялостната парадигма. И точно това е Божествената революция. Началото на една всеобхватна промяна. Няма да има област в човешката изява и човешкия живот, който няма да бъде променен. До основи. Не просто нали, моделиран, а напълно променен. Защото мерзостта, която сега се изявява, времето и просто изтича. И светлата сила
така наистина дълго изчаква. Честно казано, и аз се чудех защо толкова дълго изчаква и някакси нали, не внася порядък в всичко, което... Нали, сякаш твърде дълго злото му се позволи да се шири на земята. Това е, нали, моето усещане. Но отгоре знам колко е съвършен божествения план и колко е точен божествения порядък. И със сигурност всичко е в точното си време. Така че мога да разкажа какво наблюдавах последните дни, което беше интересно и е началото наистина на този процес, който е описан пак, аз всеки път споменавам Откровение на Йоан, няма как да не го спомена, защото там наистина дословно са описани днешните времена. Описани са конниците, 4 конника, белия конник, другите 3 конника, червения, черния, бледия конник. Армията за тях от светли сили, които казва, конниците бяха 144 000 души и още 200 милиона армия, които са заедно с тази войска. Това, което наблюдавам последните дни, ако преди небесните ни пътешествия бяха общо взето всеки сам, отделно, астралното му тяло по време на сън е някъде, на който са дадени, разбира се, който има тая дарба. Си летим и с различните измерения, различните реалности. Нали, всеки докъдето му е дадено, имахме цяла лекция за това. Сега, от скоро, наистина много скоро, от няколко дена, този полет пак е полет, но вече заедно с кон. Частичка, да кажем, от моето астрално тяло лети, но заедно с моя кон. Като знаете ли, когато започнах така доста връзката ми с звездочела, моя кон, аз така си го наричам, наистина много се засили. Постоянно я питам на ум си, задавам въпрос: звездочела, къде сме сега? И веднага идва отговор. Нали, тя се обръща по много специфичен начин към мен. И ми показва и картина, точно къде сме. Някъде в миналото, в бъдещето, на някоя планета, на някое, не знам, на най-невообразими места. Я питам: звездочела, нали, ти даваш ли ми защита? И тя ми казва: моята бързина е най-голямата защита, защото казва, аз съм най-бързото същество, което е във Вселената. И наистина, скоростта, с която се придвижвам сега, преди, нали, все пак минаваха, да кажем, минути, за да се случи дадено нещо, сега е просто на мига. От един миг в следващ миг аз съм на друго място. Записваме днес на Стрелча, от няколко дни сме тук група приятели. И не е случайно явно, защото тук, знаете, в този район е станало априлското въстание и тук е работила хвърковатата чета. И наистина от няколко дена вече не виждам само себе си с коня, но виждам около 100 коня от различни цветове, които летят заедно. Постоянно затворили очи виждам конницата на различни места, която, разбира се, ще расте все повече, което какво означава? Че светлата сила чрез нас по този много интересен начин ще присъства изключително могъщо във всеки един процес, във всеки един миг, на всяко едно място. Най-вероятно ще дойде момент, когато, да кажем, моето астрално тяло се разделя. Аз присъствам на милиарди места на Земята едновременно. Най-вероятно ще дойде и този момент и за другите аватари. Така че в един и същи момент светлата сила ще работи наистина многопосочно и много мощно, с много процеси. И това е точно тая революция. Тоест, това е тази абсолютно не е вече мощ, това е могъщество, което светлата сила започва да изявява чрез аватарите, за да
за да случи тези големи преобразования на Земята. Аз лично, понеже моята сила е съзиданието, обновлението, мира, се моля да дойде и нашето време. Когато ще преминем през... предстоят наистина разрушителни процеси и в финансовата сфера. Аз всеки път споменавам за това и този процес се вижда. И в глобалните структури и организации, които са сега човешки организации, и в големи държави, които вече виждате влизат в големи кризи, и в междуличностни отношения, и в бизнеси, и къде ли не. Просто много големи промени. Аз наистина се моля, колкото е възможно по-скоро и леко човечеството да мине през тях, за да дойде нашето време, да създадем... Между другото се работи по съзидателни процеси, което наистина много ме радва. Какво значат тези съзидателни процеси? Освен с аватарите, вече се дава възможност на женския принцип, което пак казваме съзидателната, любяща, милостива енергия, да се намесва, да отменя тежки кармични процеси, през които е трудно такова нещо да се отмени, да ви кажа честно. Да се отмени, кармична разплата, трябва да имаш доста голяма сила, за да отмениш кармична разплата. Мога да ви кажа, че русата жена е точно такъв дух, който има тази сила да смекчава и отменя тежки кармични процеси. С България за сега. Ако това нещо не работеше, България би влезнала в наистина много сложни неща. А сега виждате смехотворни неща, буквално виждаме, но нищо кой знае колко сериозно. Някакви кьорфишеци общо взето се вихрят в парламента и в пространството, но няма така нещо кой знае какво да се е случило, което да е донесло някакви сериозни последствия за България. Общо взето тя минава леко, благодарение точно на женските принципи на светлата сила, които работят на Земята. Това нещо ще продължи да се разраства и да приложи своето благотворна, съзидателна, положителна сила и върху славянските страни. Те ще бъдат следващите, при които ще започнат все по-меко, все по-смекчено, все повече съзидателни процеси, така че при тях да наблюдаваме просперитет. А за сега там, за съжаление, все още работи мъжката разрушителна енергия, която няма как да се намесим и да променим нещата, но съм убедена, че това време идва и доста е наближило. Когато спомена за конниците, кончетата нашите, които идват към нас, така го усетих аз поне, поправи ме ако греша, усетих, че ни се дава една много мощна и много голяма подкрепа от небето. Така го усещам аз. И тогава се сещам, че всъщност в световната тази земна история революциите се правят именно от такива обикновени, дори бих казала слаби хора, но с много силна вяра, които тръгват за да преобърнат нещата. Дали тези кончета ни се дават точно заради това, за да имаме небесната подкрепа, да обръщаме нещата в добра посока за нас вече? Разбира се, това е подкрепа на Вселената, на вселенската енергия, каквато се дава наистина на най-висшите същества, което ни дава наистина много сила, преди всичко, увереност, бързина, пак казвам, невероятна бързина, лекота, затова се казва хвърковатата чета, лекота. Едно е да си пешак и да изминеш там някакъв път, друго е да си на кон. Не е случайно. Армията на българите, древните българи, е била конна и нищо не е могло да се противопостави на тази армия. И тя е не само заради хората, които са били, но и заради присъствието на точно на тези невероятно благородни животни, които са изпратени за подкрепа на бялата раса.
Невероятно силно същество е коня, невероятно интелигентно и невероятно духовно. И това е наистина много голяма подкрепа. Но е интересно, че откакто пък това се случи, работата ни доста порасна. Хем много енергия, хем и повече работа. И така се случват нещата. Но определено това е знак, че за мен това е един много голям знак, че е дошло времето, за което в момента и за това говоря, за една вече по-голяма промяна. И така, светлата сила влиза навсякъде, няма пространство, което да е тайна вече. Наистина. Няма такова място. Работи с всеки един. Може да не изглежда така все още, но ви казвам, от до година вече няма да има душа, което да не го е усетила. Че има нещо, което няма как да се обясни вече нито с коронавируси, нито с такива тривиални неща, които сега хората, нали, си обясняват невидимото. Нали, ето сега примера и с детето, което изчезна. Когато изчезна и почти същия ден мои приятели в една от групите ни ми писаха, нали, какво виждам и какво се случва. И когато проверих, дойде отговора, за който Ванга е казал, когато се е попитали къде е Гагарин, след като той изчезва. Тя казва, той не е нито при живите, нито при мъртвите. Същия отговор ми дадоха и на мен. Сашко не е нито при живите, нито при мъртвите. Какво значи това? Живите, тук ние сме в измерението, в което всеки пребивава в момента, нали така? Докато мъртвите са 7-мо измерение. Но когато не си нито в нашето измерение, при живите, нито си в измерението на мъртвите, къде си тогава? В някои от другите измерения. И действително, когато проверих къде е той, го видях в една летяща чиния, как ми се усмихва. И когато го благослових, за да може да си свърши нещото, за което горе са го изтеглили, той направи нещо много интересно, с което помогна на всички аватари. След което го върнаха. Това е чудо за хората, нали? Как става така? Да, и обяснява много неща, всъщност, в този случай. Това обяснява всичко. Стига човек да отвори малко съзнанието си, за да може да приеме такова нещо, че е възможно. Но, работата на извънземния е описана на толкова много места, че човек малко от малко така да иска да го приеме, не е толкова трудно да го приеме. Просто той си беше през цялото време горе и в един момент, когато стана времето да се върне, стана така, че и хората, които трябваше да го намерят, се активираха по правилния начин, беше спуснат точно там, където те го търсеха и всичко си е точно. И ето как работи невидимия свят, нали? И как цяла една нация в момента е в шах. Какво се случи? И ще продължи още дълго време. И ще ви кажа, че ще продължи още дълго време да е в наведение и да търсят по някакви такива доста смешни такива версии. Човешки, до момента, в който Сашко не си спомни, тогава вече ще стане много интересно, защото едно от другите неща, което трябваше да направя за тази ситуация, да благословя паметта му, връщането на паметта му, когато той почне да разказва пък, нали, какво е било и как е било. Да, на този етап все още той не може да направи това. За мен... Не може, да. За мен беше изключително това, че много хора, които не можеха да бъдат физически на мястото и да помагат, се молеха. И за мен това беше чудото. Дори невярващи хора си казвах, ето няма друг вариант, освен да се помолим, вече нищо друго не ни остава. За мен това беше голямо чудо. За мен беше това един начин как Бог някак си работи с душата на българите. Някакси много хора приеха всичко това с душата си, дори най-така обикновени хора. И сякаш нещо в душата на българите се пробуди, обедини, свърза. И това за мен е един невероятен пример как Бог работи много пластово. Едно, за да ни обедини.
2, след време за вярата ни, когато започнат да излизат тези интересни факти. Може и да не излезнат, може и да не съм права. Казвам какво съм видяла. Но това, което се случи, потвърди тази версия, защото аз я написах още в самото начало, когато той изчезна. И чаках да видя какво в крайна сметка ще бъде развитието. Развитието беше такова, че е невъзможно в тази обстановка. Аз четох доста подробно каква е планината там. Това е планина, която е по-дива и от Рила. В най-дивите части на Рила, с глигани, които там обикалят, са развъдени, с диви животни, с много влага, с много студ, който много рано се спуска, с много обрасло, растителност, храсти, място, където човек не може да се движи тук така, А и лекарите го потвърдиха. Това същото, че този човек е хранен някъде, жизнените му функции, всичко е нормално. И ето, човека с най-тривиалното отвлечене и някой го е гледал през това време, което не е истина. Така че ето такива едни неща ще започне Бог да случва в България. Малки и по-големи чудеса, които се надявам да някакси да отворят, да събудят и духът на българина, защото той все още не е напълно събуден. Даже бих казала, все още е така. Е в процес на пробуждане. За да може българина да отстоява това изконното, чистото, моралното, което той го носи дълбоко в себе си. И всички славяни го носят. И това ни е голямата задача. Да устоим на тази мерзост, която залива света. Не само да устоим, но да и се противопоставим по един начин, който само любовта може да направи. Ами да, това може би и втората ни задача, да оставим именно на такива добри деца, които обичаме, един по-добър свят, един променен свят. Това, за което говореше в началото. За това сме всички тук. Великата божествена промяна да се случи чрез нашите молитви, чрез нашата работа и в ежедневието, и на духовен план. И така, за едно по-добро бъдеще на Земята, защото бъдещето, което в момента се чертае, от хората, които си мислят, че управляват Земята, не е никак светло. Наистина. И светлата сила вече ще въведе всички инструменти, за да се противопостави на това. И така.